5, 4, 3, 2, 1, GO! Бау! Приятели, този клип ще бъде клипът с най-лошо качество в този канал. Но това няма да е защото така искам. Защото го снимахме вчера при брат ми и нещо не се получава тук. Плеери, драйвери, някакви смотани формати не може да си кача на компютъра и там ми се уби качеството 5 пъти, но вие ще видите все пак клип от мен, което е един напредък. Имаме и други подготвени клипове, така че ние се завръщаме към най-добрите си дни. Вие дайте лайк, абонирайте си, го харесайте и още веднъж извинявайте за лошото качество. Но такива са обстоятелствата в момента. Снимахме го набързо при моя брат, който няма никаква техника, ама никаква светлина и на всичкото отгоре телефона, деца дали една турба пари за него. Тия телефони снимат в MOV формат вместо в MP4. И ти докато си го направиш в MP4, още един път ти изяде качеството и си умрел. Аре, гледайте. Аре? На екрана става го снимам. Еми, аз така си мисля. Малко ще е най-тъпен. Не, да, ако му ударим тук, като почне да подскачаме, потрошим на стая. Тя махне на тебе. Изглежда по-подредено. Изглежда ли подредено? Ай? Изглежда ли подредено? Открив. Открив си ти, ако дадам. Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Завръщаме се. Завръщаме се да отваряме играчи. Та година ни върви. Аз отворих един Рашфорд. Ти какво отвори, бе? Дебройн. Кевин Дебройн отвори той. Е, това е. Вече имаме 500 000. И повече даже сме направили. Пари не сме давали. Всека година даваме много пари. Нищо не ни се падна. Та година може пе да се падне. Аре, да видим. Малко техниката ни е скапана. Не имаме тук да снимаме екрана. Не сме вкъщи. Той вкъщи вече. Нещата не са така както бяха, но ние сме проиграчи на CS, нали така? Ти му стация, бате. И тук светлината е една гадна. Ей, това не работи, бате. Изкъртил съм. Къде дойдох? Къде попаднах? Къде? Трябва си хой. Е, сега като удариме, кой да удариме? Неймар ли? Ма говори по-силно, че тук 100% тук не се чува по този начин, по който трябва да се чува, защото нямаме микрофон. Оф! Айде, отваряме първите пакети. Чай да вземи по чемпионс. Взимай, взимай, всичко взимай тук. Кото може взимай. Вампир такъв. Тук е по-добре те дава, вампир такъв. Добре сме като вампири. О, там, там я като вампири, бате. Вампири са, бати, хуйте хора. Какво ни се падна, бе, бате? Абе, ти лутни си, това нищо не става от него. Това навързано куче хлеб не може да е. Ето, по-добре това. Е, естествено ще вземеш 8 двойката. Кой да вземеш? Сега кой? Mm-hmm. Да бе, бате, това е много лошо. Между другото, това е много лошо. Mm-hmm. Това е ужасен играч. То е по-бавен от мен. Ако ли не, че се фърлим от балкона. Ти пак ли знаеш всичките анимации тук? Абсолютно да. Защо? Защото са много лесни. А защо не ги знам? Аз никога не знам нищо. Защото не искаш да се научиш. Отиваш, аз искам да се науча да съм про на CS. Но не можеш. Фифата ме изнервя. Получавам кръвно. Лошо ми става. И... нищо. Ай, мога ти дам една хубава подложка, че става си много измислен играч. Та за 10 лева. Много измислен играч си с нея. Скоро ще видим. Пак може да намадеш подложка за 60-70 лева. Е, моя миска ще ти купа. Ама не, тя са. Пребавай. Въобще не се пребава, е машина, мога ти кажа. Тво имаме са? Това са от тъпите шампион... Сомер, Зомер, не знам как се казва. Сомер. Чак се радваме. Ама може да изкарахме някакви пари тука, бе. Това е Untradeable. Untradeable ли, бе, бате? И за какво се радва? Тя го сила не мога ли го ползваш? Това е ужасно бавен. Това е ужасно по-зле от тебе, бате. А ти изгледиш? Не. Как не си зле, бе? Не съм. Ти не ставаш за нищо, бе, брат. Имаме. Ти си едно куче, бе. Куча? Даже не знаеш кой е, нали си голям специалист? Добра, фак. Това не бъдам много, то от миналото го дадам за. И отново абсолютно нищо. И нищо, нищо, че го качиме това клипче. Отдавна не сме качвали на FIFA, хората чакат. Защо не отворихме Кевин Дебройне на клип и Рашфорд? Е, тук вече щехме да се побъркаме, потрошиме стаята. А, имаме реакция ли? Mm-hmm. Направих маркет мачъп с бате, Дебройне. Айде. Айде, бате, бате. Бате, бе, 250 000.
Отново Бърт. Ще дам им Бърт в зъбите. Вайналдум ли е това? А, Дионг. Той по принцип е много слаб футболист, ама що ме 60 хиляди, иначе е добре. По принцип, не казвам, че е слаб футболист, по принцип, но в момента е много слаб. В момента е много слаб. Гледам Барса от време на време, момчето направо в момента не знае къде се намира, но има време да се оправи. То цялата Барселона не знае къде се намира. Вчера би Ювентус. Значи Ювентус не знае къде се намира. Но Манчестър Юнайтед знае къде се намира. 5 на 0 вчера срещу Лайпциг. Айде бегай да си играеш. И какво, 60 хиляди е добра? 60 хиляди е перфектно, бе, брат. Ние наприхме отбора за милиони. За милиони утре повод. Локаут. О, в пак тия карти, брата. Пак ли тия карти? Нищо да е, може да е Неймар. А, не е Неймар, брат. Това е ония Лукас Лейбър и къде беше там. Той беше едно време в Ливърпул. Никога не съм го гледал. И никога няма да го гледаш, защото ти си прос. С тия мустаци съм като някакъв аутист. Бавно развиваш аутист. Изкарахме нещо, какво? Отчаващо. Ма винаги може козда. Айде, бате, айде, дай. На вас пада ли ви се нещо, бе, приятели? Пада ли ви се на вас нещо, защото... А, Санчо, още парички, бате, в джобчета. Колко е? 30 хиляди, колко гадиш колко? Повече? Не мога да видим как е. Аз снимам, бате, тук хората не мога да видят. Не стига, че го снима като аматьори. Ще влезе като супер смяна. Супер смяна, ли? Епа, пак е нещо, бате. Не е лош футболист. Никак не е лош футболист. А на вас нещо пада ли ви се, приятели? Ние имаме Рашфорд и Кевин Де Бройне, което не е никак зле за сега. Всека година, знаете, играеме, даваме пари, зануляваме карти, после няма какво да ям и не знам какво се случва. Леонардо Бунич, той антрейдабъл ли е? И той то. И ми, добре, ти ни антрейдабъл награди ли зебе? И много ясно, че вземам трейдъбъл. Винаги ще взимаш трейдъбъл. Ние трябва да правим пари. На този акаунт нищо не се печели, така че не дей ми говори. Аре, добре. Кажи чао на хората. Айде, пейте си, играйте, че се завърнем пак към по-добри дни. Аре, бей. Мога да направим...